Ако си зависим, това е най-важният съвет, който ще чуеш днес. Знаеш ли коя е най-голямата заблуда при зависимостите? Че трябва да удариш дъното, за да спреш. Не, достатъчно е да си уморен. Уморен от това, че си обещаваш да е последния път. Уморен да криеш колко употребяваш. Уморен да се събуждаш с чувство за вина. Уморен да губиш хората, които обичаш. Повечето хора идват при нас не защото са слаби. Идват, защото са решили, че биха искали животът им да изглежда по-различно, да бъде по-добър. Ако докато гледаш това видео си помисли, може би е време, не пренебрегвай тази мисъл. А ако не знаеш откъде да започнеш, пиши ми. Първият разговор не те задължава с нищо, но може да се окаже първата крачка към животът, който искаш. Ако бориш алкохол, наркотици, хазарт или друго зависимо поведение, не е нужно да се опитваш да се справяш сам. Понякога една навременна консултация е първата крачка към една истинска промяна. Не е нужно да бориш зависимостта цял живот. Достатъчно е да вземеш правилното решение днес, да направиш първата крачка. После го повтори утре. Така започва истинското възстановяване. Последвай профила ми за още практични съвети за възстановяване и сподели това видео, за да може някой, който се нуждае да чуе тези думи, да стигнат до него. Аз ти желая, както винаги, прекрасен и най-вече трезвен ден. Чао, чао!